7, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. Не дам я 200, а за уши я дадах 1500 динара да ми почекаш. Да имам манта без сакам. Даваш ли ми даваш? Пари, кеш. Ти не си нормален. Не сум. Давай, Гоце, пара или живот. Кај натки, кај да. Дома ли сте? Добър ден те. Пише долу на 4 колко е те. 6, 6, 7, 7, 7, 7, 8, 9, 10. Айде. Яо. А броя бе не се слуша. 34, 45, 46, 47, 52. Музей се работа да се направи. Градът има туристически белег. Каква радиостаница, након. Пола након. Защо само ти там стоят джубринята? Ти па си правиш, що си сакаш. Какво ли ми Свири. Пум.